По 40 секунди отново за входящи думи и след това 7 минути свободна дискусия, корупция и справяне с и вътрешна сигурност. Справяне с корупцията по-скоро. Да се завъртим така и после. Или хайде да почнем този път от другата посока. Добре, господин Орешарски. Проблема с корупцията е проблем на върховенството на закона. Върховенството на закона разбирано не само единствено като организация и ред в правоохранителните органи, а като спазване на правила във всички области на обществено-политически и икономически живот. Върховенството на закона, за което много повече говорим и много малко сме направили, а всички правителства досега се опитваха да реформират съдебната система. Дори този кабинет, който е в момента, имаше специални така анонси в това отношение, но кабинета и усилията му се сведаха до това да сменят някои кадри, не успяха да сменят кадрите и обявиха, че е провалена съдебната реформа. Всъщност за никаква съдебна реформа не ставаше дума. Аз не смятам, че някога е имало мнозинство, което се е опитало наистина да реформира съдебната система. В този парламент миналата година имаше мнозинство от 204 народни представители против съдебната реформа. Това е и причината за всички проблеми, за които говориха колегите в предишния модул. Да, всичко това са реални проблеми. И измамите с инвалидните пенсии, и липсата на инвестиции. Но всичко стига до едно и също място. Държавата не може да бъде гарант, че правилата се спазват. Господин Келфин. Вижте, всички опити да се промени и да направи по-ефективна съдебната система спират в темата Великонародно събрание. Каквото и да се е правило до сега. Аз бих започнал, и то мястото е точно при държавния глава, една дискусия какво ни пречи в Конституцията, за да имаме работеща съдебна система, за да имаме баланс между институциите, да не се случва това, което е в момента министър-председателя да доминира всички останали. Този дебат не трябва да бъде в парламента, за да излезе от партийното дърпане и партийното джавкане. Европа направи конвент на времето за своята конституция. Нека политическите партии, експертите се съберат и да отговорят на тези въпроси. И ако е необходимо Великонародно събрание и нова конституция, нека ги направим. Тази система, съдебната система, трябва да дава справедливост и ефективност. Това са много хубави неща, но всичко започва от личния пример. Как искате съдебната система да е нормална, как искате катаджията на магистралата да не ви взема рушвет, как искате данъчния да не взема рушвет, за да прикрие нещо, след като те виждат, че така наречената политическа класа е корумпирана. Не може да има страна, в която 10% комисионна се смята за малко и да искате да има нормална система. Отгоре надолу всичко е порядено. Така че според мен личният пример на политиците, на тези, които са министри, премиери, президент, това е основата, на базата на която те могат да потърсят вече реална сметка, а не с измислени реформи, да се опитват да обясняват, че реформират системата. Личният пример, преди всичко. 7 минути за дискусия. И молим ви за конкретика. В България законите се куват в Народното събрание. И няма начин то да бъде заобиколено. Само, че Народното събрание трябва да реши да има Велико Народно събрание. Само, че Велико Народно събрание трябва да знаем какво ще прави. Нали? То първо, няма да го изберем, което трябва да направи е да реши, че повече Велико Народно събрание няма да има. Ако някой се президент, каква и корупция и къде ще пресече? Като президент ще направя усилия да се възстанови разграничението на различните видове власти и независимостта на различните видове власти. Ключово условие до сега от началото на прехода е, че съдебната система не я оставихме да се организира и да се ръководи така, както Конституцията го повелява. Ние говорим за Велико Народно събрание, за смени на Конституцията, а дали това е разковничето? Дали не се увличаме отново, само да променим тази Конституция, сменяхме няколко пъти. 2006 година, преди да влезем, господин Калфин, вие помните, сменяхме няколко пъти конституцията. И какво стана от тогава? Защо не работи тогава съдебната система? Защото се намесваме в нея. Всички, без изключение. Вие как се намесвате, аз как се намесвам? Не го говоря за мен и за вас. Говоря за парламента, говоря за изпълнителната власт. Ние виждаме от 2009 насам. Корупцията по високите етажи на властта. От 2009 година насам виждаме. Въпрос не повдигаш по време на кампанията за президент. Економика, която зависи единствено от обществените поръчки, от европейските средства, от харченето на публични пари, винаги там ще бъде насочен фокус. Докато не променим, и отново ще се върна на това, което казах, профила на българската економика. Економика, която, когато военното министерство започне да купува от български фирми оборудване, което може да го купи от тях и създава
работни места тук, а не ги създава в чужбина. Тогава, когато си купуваме месо и мляко, не създаваме работно място в Германия или в Украина, тогава ще има по-различен тип икономика. Тогава обществените поръчки, около които в момента се движи трябва всичко, ще намалеят конституцията, много повече. За да можем, например, да разберем как са забогатели българските политици и бизнесмени. Може да си говорим за структура на икономиката. Но икономика ще има, когато искат да инвестират първо българите, а след това и чужденците. В момента в България всичко се продава. Никой не иска да купува. Защото не могат да разчитат на справедливо отношение от държавата. И няма как да очакваме съдебната система да се самореформира. Как си представяте главния прокурор да каже, аз не искам вече да съм началник на всички прокурори, искам доброволно да се отчитам пред вас и искам, ако нарушавам правилата, да ми направите импичмент. Няма как. Това трябва да го реши Народното събрание. А това Народно събрание в огромно мнозинство, каквото аз не си спомням да съм виждал последните 25 години, се обяви против съдебната реформа. Излиза, че президентът нищо не може да направи, защото Народното или Великото народно прави. Вие казвате, Народното събрание трябва да реформира съдебната система, това Народно събрание не иска, съдебната система не може сама. Значи, вижте за какво говорим. Съдебната система не може сама, ние искаме да я реформираме. Кои ние? Кои ние? Аз ако стана президент, ще се възползвам от правото си на законодателна инициатива по конституционни въпроси. Най-накрая. И нека тогава да видим кой къде стои. Сега, факт е, че корупцията е проявила цялото българско общество, но пак казвам, ако хората, които се занимават с политика, не решат да прекъснат тази път на връв, няма как да се случи. Когато аз стана президент, няма да задам въпроса, кажи си Иване, а ще задам въпроса, защо Иване? Директно. Не към конкретния случай. Има много неща, които могат да бъдат извадени и показани. И в големите сделки държавни, и в приватизацията. Но това не е въпроса. Какво? Пак казвам, четейки историята, те трябва да се прочете, ние трябва да поставим въпроса реално. Извинявайте, но нормално ли е държавни чиновници, които са уличени в корупция и са уволнени, не получават никакво наказание, след което се връщат след 3-4 години, когато тяхната партия, която ги е назначила на власт. Ми, айде да приемем един закон. И това ще бъде апелът ми към парламента. Държавен чиновник, уличен в съучастие, извършване на престъпление или в корупционна ситуация, не само да бъде уволнен, но и до края на живота си да не може да заема държавна работа. Един ли, двама ли са? Ако са един, двама... Кажете, господин Каракачанов. Ако той е осъден, няма да има проблем. Така, но когато той не е осъден, това е друг проблем. Но да се знае, че повече ти не можеш да вземаш. Създавайки на администрацията една възможност... Конкретен въпрос. Сделка за дипломатическите имоти в Бояна станала популярна последните седмици. 8,5 милиона извадиха от незнайно къде 3 незнайни момичета и момчета, които живеят в студентски град, в стая с аквартирант. Очевидно, парите не са техни. Очевидно, някой стои за тази сделка. Очевидно, пример, казват им... Този пример, един президент, как би могъл да реагира в един такъв конкретен пример? Искам и с конкретика да влезем, защото сме в сферата излезе, на общите... Излезе с обращение пред парламента и се обърне към магистратите. Той има право да сезира прокуратурата и да подаде този въпрос, който вие го задавате. Директно. На това се казва по света пране на пари. Както има и други бизнеси, като строителството. Има съмнение, че... И така нататък. Аз понеже познавам случаи, когато бях външен министър, всички дипломатически имоти бяха в забранителния списък. И сега като министър, включително имаш опит в това правителство да бъдат продадени части от АДИС и също реагирах и беше върната обратно сделката. Очевидно е, че има апетитни все още след толкова години парчета от българската икономика. Така се пират за корупция, която бихте пресекли. Прането на пари означава различно функциониране на съдебната система. Това, което вие питате, кой ще накаже тези, които имат огромни къщи, а нямат доходи? Е, кой да ги накаже? Освен прокуратурата. Защо не работи прокуратурата? Само и съда. Защото им пречи Конституцията. В Румъния има добър пример. Защо там е работа? Когато поех мандата, издадах разпореждане НАП да връща ДДС по датата на постъпилите документи, а не на когото искаме или на когото не искаме. Ето това е пример. Значи пак опираме до личния пример. Да. Да. Един пример. През 2006 година по инициатива на тогавашния министър на енергетиката беше променен договора за доставка на газ от Газпром, в резултат на която промяна България загуби около 3 милиарда лева до изтичането му. Тогава господин Калфин беше външен министър, господин Орешарски беше министър на финансите. При положение, че такова очевидно брутално нарушаване на националния интерес не следва нищо, значи за какви 8 милиона лева си говорим?
Но това опира до... Вие пак, бяхте министър, какво не последва нещо? Да, вие какво направихте, господин Трайнович? Това... Ще не се сещам, защото вие минахте през... Вие управлявате пряко това. Не говорете... Каква правоохранителна система има? Трябва да дадем примери, в които ние сме спряли корупция. Вие коя корупция спряхте? Спрях Белене. И ще си плащаме. И ще си плащаме няколко милиарда. Ще си плащаме, защото ни вкарахте в тази дупка. Времето изтече. След краткото прекъсване, може би темата ще продължи, като споменахте Белене, защото ще се опитаме да се видим отвън. Ще се опитаме да намерим чрез вас място на България между изтока и запада. Разбира се, темата за бежанците е част от това, което е уж отвън, но става се повече част от нашия живот. Както и финала на тази дискусия, всеки срещу всеки. Остър въпрос, избран от вас, срещу избран от вас опонент. Разделяме се за кратко. Останете с нас, заслужава си.